Здравейте, приятели! Отдадени на класическото връснене, класическото мокро връснене, днешното видео непряко ще участват Петър Джанов с главата MU-R41. Това е ръчно направена дръжка с брезова кора. В тази самобръсначка ще заредя ноше жилет Wilkinson Sword. Правил съм е тази комбинация, харесва ми. Даже ми харесва с фалшивата глава MU-R41. Така че мисля, че тук няма да има изненади. Така, заредих. Следващия участник е Георги Лютаков, като ми предостави ето тази самобръсначка с отворен гребен, наименована от него феята на зъбките. Феята на зъбките на долната част на плочката, ето тук, има надпис Oasis Made in Germany. Самобръсначката изглежда доста масивна. Много ми наподобява на Меркур R34. От три части е. Това се вади, главата пада. Нощчето не се фиксира прекалено точно, но мисля, че това не влияе на комфорта на бръснене. Така, заредих и тази самовръсначка. Третия участник днес, освен мен, е Цветан Въжаров, който ми предостави три мостри. Отново за мен сапун фирмата Murphy и McNeil. Първата, която пробвах, Аби в база Ion, или Aon, както се изписва, ме грабна с аромата си и реших, това ще е първото, което ще пробвам. За съжаление, в рамките на 4-5 бръснения тази база не се представя задоволително според моите разбирания. Приятен кафяв цвят. Сякаш вътре има боя или глина, която се оставя като кафява диря, след като изплакваш абсолютно всички продукти, четка, купа и така нататък. Аромата наистина е добър. Разграничавам се, днеска няма да обръщам внимание на ароматите, защото първо не съм се подготвил за всички. Но акцента тук са тия два сапуна в база Kodiak. Valley Crookies, който ползвах предното ми бръснене, което е може би при 4-5 дена, така че брадата е някъде на такъв период, ми направи страшно добро впечатление, за да не използвам отново него. Ще използвам третата мостра от Цецо, която е в същата база. Ето как изглежда. Разликата между Ion и Kodiak. Ето вижте, тук имам даже остатъци от Valeyev Crux. Доста плътен и много наситен мазен сапун. Едно такова количество, не бих казал, че е малко. Усещането за базата е абсолютно същото. Много плътна, много стегната. Айон изглежда, както и Цето спомена, много добре го беше определил, някак суха. Ще използвам изкуствена четка. Искам само да направя проверка дали записвам. Да. Почти 5 минути. Приказки, но нямаше как без тях. Ето е изкуствената четка. Намокряме набързо. Ще намокря и лицето и започвам да развивам тяната. Thank you.
ароматите на Мърфи и Макнел ще се харесат на много хора. Много са приятни. Няма нещо ексцентрично. Базата Кодиак включва телешка мазнина, меча мас и патешка, докато Айон мисля, че имаше и патешка в нея, въпреки че тя май се води веганска, което ми е странно. Може просто аз да съм направил някаква грешка. Разликата между Айон и Кодиак, изразени в практическо бръснене, беше огромна. С лази самобръсначката, минаването по-косъма е нещо, което изобщо не ме впечатли много приятно дори. Но другите два паса странично от контра се получаваха доста тегави на моменти, неприятни, некомфортни. При Кодиак нямаше това усещане, може би защото бръснането беше не всеки ден, като предходните ми бръснения бяха продължение на един месец и директно продължих. То оставих ден да се израсте брадата, да си почине кожата и след това с Кодиак нещата бяха като че ли съвсем друго измерение. Сега ще видим с малко по-дълга брада как ще се представят и двете самобръсначки и сапуна в база Кодиак. Все още се вижда локални участъци от сапун по дъното на купата. Ето тук отстрани и ето тук има малко. Мисля, че си заслужава човек да притежава сапун от база Кодиак на Мърфи и Макнел, независимо от аромата. Ароматите, между другото, мисля, че са в колаборация Мърфи и Макнел и Black Mountain. Сапуната на Мърфи, аромата на Black Mountain. Опитвам се малко по-бързо да разбия пяната, за да не става дълъг клипа, защото размяната на самобръсначки със сигурно ще го удължи. Четката има доста стегнат възел. Та способства за бързото усвояване на сапуна. Добавям по малко количество вода. За да не я пречупя изведнъж с много вода. Приятен аромат. Готланд. Пропуснах да кажа кой е сапуна, който в момента разбирам. Сферата на викингите някак си се пренасяме с него.
за какво става въпрос. Не експлодира в обем. Много точно се контролира хидратирането. Базата. Няма две мнения. В момента съм пуснал чешмата да капе, т.е. хидратирам доста интензивно. И ето резултата. Достатъчно. Хоп, даже с малко съм прехидратирал. Предходното ми бръснене в продължение на месец с Holy Cow и правейки съпоставка, Holy Cow също има много добра база, по-различна от тази категорично, не може да се сравнява двата съпоставка и двата са много хубави. Ако някой реши да взима Murphy задължително, Kodiak. Дясна страна Мюл 541, лява страна Оазис. Ще си имам помощник. Опа. Къде си? Кажи здрасти. Криско, много си мълчалива тата. Хайде сега ме от другата страна. Опа! Тази бръсне по-добре. Може и нощчето минора да не дава преимуществото. Така, чудесно. Плаквам се на дръстанчката.
самото нанасене на пяна. Ще имам нужда от помощ. Хайде. Давай сега по лицето. Не по теб. По мене. Да, хайде. Мажи. Мажи. Е така. Хайде. Давай, мажи. Хубаво. Хайде, тате. Давай, не. Хайде, така, виж. Навсякъде. Хайде, казвай чао. Кажи чао, чао. Ето тук. Ето тук помахай с ръчичка. Чао, чао. Айде отивай при мама. Оп, пак съм тук. Надявам се се вижда на камерата, но пяната е уникално добра. Просто... Браво! Рядко съм се впечатлявал толкова, но... Странично на косама. Чудесно второ минаване. С лекота се справят самобръсначките. До момента няма никакво дискомфортно усещане, което ме кара да мисля и да очаквам един доста близък до 100% BBS резултат. При това положение с остатъчния сапун по кожата се усеща достатъчно хлъзгава. Може да се пробва да се доубере без пяна, но ето както се вижда, аз няма да го правя, защото тази пяна няма да я излея в канала. За да се тества остатъчната хлъзгавост на сапуна. Остане дори за още едно минаване.
Oasis. Made in Germany. Благодаря на Георги Лютаков, че ми предостави възможност. Тази самобръсначка се отсрами. Последните две бръснения. Петър Джанов. R41 глава. Дръжка от брезова кора. Която съм правил аз. Oasis е по-добрата самобръсначка. Разликата не е голяма. Може да е от нощчето, но бих предпочел нея. Най-дея по-леко обръсна първоначално брадата, пълната си дължина. Усеща се и по-добра на контра. Защото предполагам, че за стипцата няма какво да има да кажа. Абсолютно. Съвсем леко. Та, за съжаление, Мърфи и Макнил влиза в списъка с желани сапуни. Подчертавам, база Кодиак. Независимо от аромата. Валериев Крукс и Готланд, тия, които пробвах, си заслужават и като аромат, и като база. Няма грешка. Много добро връснане се получи. Не съжалявам, че го заснех. Клубман Пинаут Свит Рън. Има малко от него. Ще сложа още веднъж. Лицето да бъде влажно в продължение на една минута някъде. Хубаво втривам. ...99% BBS. Свежа кожа, без зачервявания, без порязвания. Самът, който ще нанеса. Declaration Grooming Unscented. Количество, колкото пусне. Доста гъст. Разтърквам по ръцете и смело по бузите. И така, благодаря ви за отделеното внимание, надявам се това видео сравнение да е било интересно. Бъдете здрави
наслаждавайте се на комфортни бръснения.